Три услуги в едно, питате защо? Цифрово с кристална визия. Всеки иска в своя дом хубав номер с телефон. Разговорите безплатни в мрежата на CableTel. Интернета ще прибавим и без дъх ще ви оставим. Таксата ни е една, а предлага три неща. И в офис, и в дом, три по-бле пристигаш том. Здравей, здравей, с CableTel у нас искрей.